Здравейте! Навън все още е студено, но вече е време да посеем семената за растенията, които по-късно ще красят градините и балконите ни. Все още не можем да посеем семената директно в почвата навън, затова днес ще ви покажа как да си направите раса в домашни условия, който по-късно през пролета да пресадите навън. Какво ни трябва, за да направим раса? Трябва ни разсадна форма, подложна тава, специализиран торф за разсади и, разбира се, семената, които сте избрали да посеете. В нашия случай расата от зеленчукови култури вече е заложен и, както може да видите, повечето от семената вече са покълнали. Затова днес съм избрала да направя расата от цветни семена, а именно от петуния, от мушкато и от декоративни тикви. Разсадната форма съществува в най-различни размери и брой гнезда. Но за домашна употреба най-удобни са формите с 30, 40 до 50 гнезда. Моята форма е с 32 гнезда. Подложната тава е добре да бъде по-дълбока, за да може да не се излива водата, когато се полива разсада. Средата, в която ще се посеят семената, е препоръчително да бъде специализиран торф за разсади по две причини. Първата е, че торфа за разсади е много фина смес от органична материя, кокосови влакна и хранителни елементи, които благоприятстват растежа на младите растения и най-вече не нараняват кореновата им система и младите кълнове могат да поникнат без да имат пречка от средата, в която са засяти. Втората причина е, че торфа за разсади не съдържа вредители и причинители на болести, което осигурява много здравословна среда за растеж. След всичко казано, е време да се захващаме за работа и да направим нашия разсад. Стъпките са лесни и бързи. Посипваме внимателно формата с торф. И след това заравняваме, без да притискаме торфа към гнездата. С помощта на молив правим отвор във всяко гнездо, където ще сложим семена. Старайте се отвора да е по средата на гнездата. След това отваряме пакетчетата от семена, изваждаме семената и слагаме по 1-2 семенца във всеки отвор и засипваме обратно внимателно с торф, без да натискаме и затъпваме семената. След като сме готови, поливаме на лека струя с хладка вода. Ето че расата ни вече е готова. Всичко необходимо за да направите вие расът можете да намерите на страниците на нашия онлайн магазин на адрес www.botanica.bg. Това е всичко от мен за днес. Довиждане и до нови срещи!